Помните ли, миналата седмица ми казахте, поискахме от Доцова доклада. Предоставен ли вие да го прочетете? Разбираме, че информацията няма как да бъде споделена. Да, миналата седмица е задействана процедурата и този доклад ще ни бъде предоставен. Не знам кога вече. Чакаме госпожа Доцова да свърши тази работа. Ето толкова ли изисква време да се свърши тази работа? Извинявайте, става въпрос за повече от седмица. Нямате ли достъп до този доклад да отидете и да го прочетете? Аз ли? Не. Забранено ни е. Опитахме се, казаха ни, че не може. Не били такива правилата. В предишния парламент бил засекретен, и понеже предишния парламент вече не съществува, той е част от деловодството на предишния и е архивиран. Защото става въпрос за агенти на ДАНС. Добре, но ние имаме право да четем такава информация, защото сме народни представители. Разбира се, тя не е с гриф строго секретно. Може да се чете. Проблемът е, че според правилата тя е в деловодството на стария парламент, сега трябва да влезе в деловодството на новия парламент. Според мен, ако до другата седмица ние нямаме информация за този доклад, това означава, че и правителството на Радев по някакъв начин участва в тази игра. И ако участва по някакъв начин в тази игра, това ще бъде само единствено заради въздействието, което оказва украинската държава чрез своя представител Илашчук тук в България. Защото видяхме, че поне такава информация излезе и е близко до ума да приемем, че е вярно за това, че Илашчук е тази, която се е обадила и е поискала да се премахне заповедта за екстрадация на Невзоров и той заедно с неговите съратници, там 10 човека от групировката, са били върнати обратно в България, което е безпрецедентно. Това е прецедент. Така че, точно така, прецедент и то лош прецедент. България прецедентите винаги са лоши.